Здравейте и добре дошли в студиото на WinBet Търси милионер. Аз съм Стиляна и съм тук, защото имам важни новини за вас. И най-хубавото е, че всички тези новини са добри. Даже много добри. Първата от тях е, че само след малко ще разберем кой от вас ще спечели чудесната, прекрасна, даже направо великолепна и кръгла сума от 1 милион лева. Теглянето на победителя за поредния милион започва буквално след малко. Преди това обаче искам да ви кажа следващата добра новина от WinBet. И тя е, че през ноември и декември WinBet ще продължи да търси милионери и ще раздаде не един, не два, не три, а цели 4 милиона лева. И два от тези 4 милиона лева ще раздадем в рамките на един единствен ден. Ще питате кога е този ден? Ще ви отговоря на този въпрос. Датата е 30 ноември. Защо? Защото на 30 ноември WinBet празнува своя рожден ден. Ще има партии, ще има и подаръци, но не за нас, а за вас. Не можем да почерпим всички ви с торта, затова на този наш рожден ден ще ви черпим с какво? Награди, разбира се. И този път ще избухнем истински, защото на 30 ноември ще да раздадем 2 милиона лева. Единият от тях ще раздадем под формата на множество награди, но другият ще бъде спечелен от само един единствен човек и целият ще си бъде изцяло за него. И понеже дори това не ни е достатъчно, на 1 декември ви съветвам да се присъедините към афтърпартито на нашия рожден ден. Няма да съжалявате, повярвайте ми. Както се казва, 2 дена пили и са веселили. Но ние сме WinBet и го правим така, както умеем най-добре. С награди, при това в милиони. Всичко това предстои в края на ноември. Запиши си, да не го забравиш. И ако съм на ваше място, често ще поглеждам страничките на WinBet в социалните мрежи, защото като нищо можеш да спечелиш чисто нов iPhone 17 Pro. Сега обаче е време да разберем кой е следващия милионер на WinBet. Ако от 1 септември до 31 октомври си направил депозит на средства за игра в сайта на WinBet, ти със сигурност си спечелил награда. Тя може да е била сума в кеш, може да е била и в безплатни завъртания на някоя яка игра, но може да е била и талон за това тегляне. Тук и сега, за точно 1 милион лева. Дори един талон е достатъчен за участие, но повече получени талони, разбира се, означават по-голям шанс в теглянето. И така, профилните имена на всички участници с талони са тук, в моя хипербърз и супер як компютър. И сега остава мъничко да ги разбъркаме, ей така за разкош. Старт! Ще ги оставя малко да се поразбъркат, за да има по-голям шанс. Когато натисна стоп, един от вас изведнъж ще стане най-новия WinBet милионер. Мисля, че е време. И стоп! Това е на таблото. Виждате инициалите на нашия победител. Честито! Ти си новият WinBet милионер. Не те познавам, но съм сигурна, че го заслужаваш. Изключително развълнувана съм, че аз имах тази възможност да направя някой от вас щастлив с 1 милион лева. Най-малкото, защото имаш супер вкус и си избрал WinBet за своите забавления. Честито още веднъж! Сега е момента да ви напомня, че WinBet търси милионери през ноември и декември. Всеки депозит задължително ще ви донесе награда в кеш или в безплатни завъртания. Или в талони за участие за тегляне за 1 милион лева, като това. Или пък направо ще получиш 1 милион лева на случайен принцип. Това е страхотно. И запомнете, на 30 ноември ще бъде направо приказно, защото тогава някой ще стане милионер, а още 1 милион в множество награди ще раздадем сред всички вас. А ако искаш новия iPhone 17 Pro, виж страниците на WinBet в социалните мрежи. Хайде, тренирай от сега! Аз съм Стиляна и току-що мисля, че поставих рекорд за най-честата употреба на думата милион за единица време. За мен беше удоволствие да изтегля новия милионер на WinBet. Благодаря ви, че бяхме заедно днес и ви желая още много късмет. Естествено с WinBet. Довиждане!